Здравейте! Ще ви дам три начина как да се справим с стреса, с депресията, с емоциите, с негативните мисли, които имаме от нашето ежедневие. Първото упражнение, това е когато се приберем от работа, от среща, която не ни е харесала. Ние използваме душ, използваме водата, за да отмиеме мърсотията от нашето тяло. Когато чистиме нашето физическо тяло под душът, може да използваме практика, която е ментална практика. Нека да направим водата, която отмива нашето тяло, да си затвориме очите и да използваме тъй наречения енергиен душ. Затваряйки си очите, ние всъщност влизаме в менталното пространство. Това е първата техника, която може да използваме. Техниката е описана от един от учителите от изтока, Шри Чинмой се нарича, и е свързана с физическо въздействие върху тялото, когато отмиваме по този начин цялото напрежение от нашето тяло, включително през ръцете. И отзад се обръщат ръцете на хълбоците от задната част на тялото по краката и по предната част. Техниката е свързана с това да си представяме как един душ, енергиен душ, минава отгоре и отмива всичко, което е полепнало по нашето енергийно тяло. Вие знаете, имаме енергийни тела, които не се виждат, и това е първата техника, с която може да си помогнем да отмием всичко, което е останало в нашата енергетика, в нашето енергийно поле. Тя е изключително полезна и тя е хилядолетна, тази техника, така че всеки един от нас може да си ползва, когато се прибере вкъщи. Тоест, освен физическата, пак е повтаряно, освен физическата вода, която облива тялото ни, затваряме си очите и си представяме как енергийният дюш отмива мърсотиите и негативните енергии от нашите енергийни тела. С физически упражнения затвърждаваме това действие. Техниката е Шри Чинмой. Втората техника, за да може да се освободим от напрежението, ще ви разкажа история, която ми се случи днес. Тя е, майка дойде с така желание да помогне в емоционалното състояние, което беше изпаднала с нейното дете, нейния син. Тъй като бяха преживяли стресираща такава ситуация, която повлия и на майката, и на детето, аз обърнах към тях през деня, се случва това нещо, да си представят, да се върнат в случката, когато се случило това нещо и как биха реагирали по най-добрия за цялото начин. Тоест, не за тях самите, не за хората, които са участвали от другата страна, а за общото цяло. Затова започваме първо, тук е много важно да започнем първо с майката, защото майката дава пример на детето. Когато майката е свободна и започне да говори за тази случка, която е станала, която е била в тежест, защото детето също беше разстроено от тази случка. Всъщност, ако трябва да сме точно, детето беше много по-разстроено и майката се опитваше да го успокои. Майката започва първа. Започва да се връща в тази ситуация и започва да казва на глас какво би направила или как би променила нейните думи, нейното действие, така че да спази принципите на Вселената. Това е да не обвинява другия човек, да не потиска и себе си, защото позицията на нас самите пред останалите хора е изключително важна. Това нещо, когато се случи, когато думите вече бяха по-спокойни от една позиция, която вече гледаш нещата като все едно страничен наблюдател, решава до голяма степен това, което ще се случи по-късно, когато заспиме. Това е изключително важно да го знаеме. Имаме невероятна възможност да изчистим емоционалното ни състояние, да изчистим това, което всъщност ни се случва
деня, преди да си легнем. Защото когато си легнем и ние не сме отработили тази случка, това означава, че това събитие отива в нашето подсъзнание. В нашето подсъзнание, ако ние не сме реагирали подходящо към другите хора, ако сме ги упрекнали, обидели, огорчили, ако сме потиснали нас самите, не сме се заявили, това влиза в подсъзнанието ни като тъй наречената карма. Закона на причината, на следствието, на действието. И ние всъщност след това трябва да платиме това, тази карма, този запис. Затова тази игра, в която живеем, играта човечество, всичко се случва през деня. Защо? Защото има светлина. Светлината е подреденото движение на фотоните, тези малки частици светлина, които създават реда. Реда от слънцето, от светлината, които влизат при нас и се отразяват, ни дават силата да може ние да се позиционираме и да реагираме в настоящето, в деня. Само през деня ние можем да направим това нещо. Когато заспим и когато е тъмно, този процес не работи. Затова, ако имате емоционално събитие, действие, което през деня ви се случи, това означава, че ние може да го решиме и да не застава наш запис. Това е когато преди да си легнем, ние върнем деня, отидем в тази емоционална случка, реагираме по друг начин и се връщам веднага в случая с майката и с детето. Майката дава примера, реагира в ситуацията, съответно детето също започва да реагира в ситуацията. То разбира, че всъщност това е една игра. Тази игра, приказка за него, всъщност работи. Работи много по-добре и много по-силно, отколкото за възрастния човек, за майката. Но майката дава примера. Тогава детето променя думичките, които е използвало, защото то в този случай не беше използвало подходящите думи. Или те бяха много тежки, обиждащи. Нали? Защото децата, ние знаем, те са много емоционални, много открити, особено такива, които са второто дете. Второто дете винаги е емоционалното дете и то никога, и много често то не крие, то казва нещата, нали, в емоцията. Разбира се, тези, които потискат емоцията в себе си, тя след време избухва. Това е, приятели, за втората тактика, второто действие, което всъщност ние много лесно може да си помогнем да изчистиме негативните мисли, негативното въздействие и влияние от ежедневието ни, което имаме, стреса, което после би могло да прерасне в дистрес, в депресия и натам вече да станат нещата необратими. Преди да си легнем, минаваме деня, виждаме къде може да реагираме в ситуация, в която може да променим нещата в по-добро, тогава това нещо не влиза в подсъзнанието ни, за да може ние след това да го платиме. И третата техника, с която може да си помогнем, тя е изцяло в менталното пространство, нарича се тратака. Взимате една свещ, отдалечавате на около 50 см от вас, в случай при мен е малко по-близко, но за да може да ви демонстрирам, и наблюдавате в спокойствие, без да има шумове около вас, наблюдавате и гледате пламъка на свеща. Взирате се около 1-2 минути в пламъка на свеща, както го правя в момента, в пълно спокойствие. Пламъчето ето тук горе. След това, това, което трябва да направите, е да си затворите очите. Пламъка се появява след малко точно ето тук, където посочвам, в третото око. Задръжте го колкото може по-дълго време. При някои случаи то ще започне да се движи наляво, надясно, нагоре, надолу. Това е само защото мозъкът ни не е достатъчно спокоен. Ако се движи прекалено бързо и бяга, това означава, че ние сме под стрес, под някаква ситуация емоционална в нашия живот и спешно се нуждаеме от такова помощно средство, което е тратаката с пламъчето и свеща. С
Смисълът на това упражнение е да засилим паметта, но в същото време тратаката помага изключително да бъдем тук и сега. Тоест да няма минало, да не се обвиняваме, да няма бъдеще, защото бъдещето не съществува. А едно пламъче, огънчето, което е олицетворение и символ между другото на аватара на учителя Исус Христос, който дава много на човечеството. Освен, че развива концентрацията и паметта, ние изпадаме в едно ментално състояние, в което активираме нашето трето око. Пробвайте го още днес това упражнение. Гледайте една-две минутки и след това си затворете очите. Ще видите как ще се появи една малка точица. Задържате колкото може по-дълго време тази точица. След това увеличавайте, но не бива да се гледа повече от 10 минути, защото вече има други процеси в нашето тяло. Задържате колкото се може по-дълго време. Целта е точицата или пламъчето, което ще видите в последствие, да не променя посоката си наляво надясно. Това означава, че вече сме успокоили нашия мозък. След тази практика спокойно може да си легнем и така ще заспиме много по-лесно. Това е третата практика, с която исках да ви дам принцип, с който да може да успокоим нашето тяло, защото изключително важно е преди да си легнем да имаме тези помощни средства, с които да си помагаме, защото иначе нашия сън става разпокъсан, ние не можем да заспиме. Това нещо без да успокоим мозъка, без да успокоим ума, да спре да изчислява, ние няма как да придобием силата, увереността, която ни трябва за следващия ден. Така, когато заспиме, душата ни лесно ще може да събере необходимата енергия, която ни е подходяща за следващия ден. Това бяха практиките и упражненията, които исках да ви покажа и да ви кажа. Те са безценни. Аз не съм ги измислил, аз съм ги разбрал от изтока и в момента ви ги давам, за да може да ги ползвате и ви. Желая ви да бъдете спокойни преди да легнете, преди да се освободите от напрежението. Защото само когато освободим напрежението, ние може лесно да се подготвим за следващия ден, когато се събудим на следващия ден сутринта, да благодариме, че може да участваме в процеса, в играта човечество отново. Благодарността е хубаво да я направим и вечерно време. Желая ви една спокойна вечер, напред си практиките и до нови срещи. Чао!